Как да подготвим децата за детските градини и училищата? Част първа. Започваме с Омнибиотик Имун Д. Защо? Стрептококус селивариус, пробиотичният щам, който естествено обитава устната кухина и се грижи за имунитета в нея. Първа защита. Точно миналата година, август месец, започна да давам Омнибиотик Имун Д след една стрептококова инфекция и малкият не се разболя до декември месец. За мой късмет и не чак толкова на учителките, които накрая ме попитах, ама какво му давате на това дете? Омнибиотик Имун Д се грижи за имунната система в устната кухина и по този начин намалява боледуването. Освен това има витамин Д, който също е много важен за имунната система. Таблетките са с много удобен прием за дъвчене и са с плодов вкус. Без захар. Тук долу оставям сайта на Ведрошоп, където много често може да го намерите на доста привлекателни промоционални цени. И има постоянен промокод Ведра Мама. Промокода не е мой, не печеля нищо, вие спестявате. Оставете ми коментарче, за да продължим с част 2 и до скоро!